Жоро, аз съм мит. Аз съм мит. Не, аз съм мит. Не, аз съм. Бат, аз съм мит. Аз съм мит, виж, аз съм си танцувал тука, бе. Латек, Дарна. Аз съм мит. Аз съм мит. Не, аз съм мит. Аз съм мит. Аз съм мит. Аз съм мит. Не, аз съм Аз мит. съм мит. Бат, аз съм мит. Аз съм мит. Не, аз съм мит. Аз съм мит, аз съм. Аз съм мит. Го! Аз съм мит. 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 Съм Ти аз. отиваш в момента ботъм. Я отивам за да им помогна, но и не. О, да, и аз да им помогна. Аз съм мит. Не, аз съм мит. Не, аз съм мит. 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 Аз отивам първи на мит. Аз съм мит. А, О. Абе, какво е това, бе? Кое е? Тя може да мета нон-стоп. Епа да, ни да е това! Кой искаш? Ама тя нон-стоп ли може да си ги мета? Епа много ясно, това е ръв. Мага, това е някакво яко такова. Мага, О, Жоро, аз съм мит. аз съм мит. Не, аз съм мит. Ахте се, бе. Аз съм мит. Не, аз съм мит. Не, Никре, помниш, че си на много малко кръв, верно, а тази стига. Ще умреш. Ема, какво е това, като аз съм мит? Игнайта вече ми е он пак. Аз го пуснах за First Blood. Да, ама аз съм мит. Не, аз съм мит. Сеш се. Аз съм мит. Сеш се, аз съм мит. Бате, яко е да удреш 6к демидж, нали? Да. Ама аз съм мит. Аз съм мит. Не, аз съм мидъл. Аз съм мит. Аз съм мит. Абе, аз съм мит, бе. Братле, аз съм мит. Сигурен съм, че аз съм мит. Не, аз съм мидъл. Не, аз съм. Братле, аз съм мидъл. Не, бе, аз съм сигурен, че съм аз мит. Не, аз отивам да питам мама дали съм мит. Ами, мит си, като си бил роден си мит. Ама не, аз съм мит сега. Ама, ти си мит, защото си бил много мръсен от кръв, сеш се. Не, аз съм мидъл сега. Не, ти си мит. Мидъл Ти съм. си мит. Еми даде! Да, мит си премит. Да, мидъл съм. Мит си. Мит, да. Мит, Хелп. но... Да, едно също 10. Не, аз съм мидъл сега, Жоро, аз съм мидъл. Не, бате, аз съм мит. Аз съм мидъл, спре. Ето, виж ли, аз съм мит. Не, аз съм мит, Не, братле. видя ли, аз губих, аз съм мит. Не, ти не си го бил. Ела е пак това перал. Ела тука, crazy baby. Crazy baby. Аз съм мит, виж, аз Не, губих. аз съм мидъл, братле. Аз съм мит, бе, бат. Аз губих току-що, аз съм мидъл. Не, аз губих. Не, аз съм мидъл. Не, виж, аз губих. Не, Да, няма да. как просто ти да си го бил. Да, обаче Няма аз съм мидъл. как. Ма не, аз съм мидъл. Да, обаче ти не си мит. Не, мидъл съм аз. Мисъл, не, няма как ти да си го бил, не, това не е мит. Мидъл. Не си мит. Мидъл съм. Не си, брат. Не мога да си мит. Няма как да си мит. Мидъл съм. Мит, не мога да си мит. Край. Аз съм мидъл. Свърши, няма как. Не, брат, не може да си ти мит. То това е лъжа. Кой бе, зет ли? Да. Аз като ти казвам, че аз съм мит. Защото Ники не вярва, аз му викам, аз съм мит. Нама ли бе, тапанар? Петре, аре нама ли бе, тапанар? Но това защото Пешо не е мидъл, аз съм мидъл. Не, аз съм мит. Не, аз съм мидъл. Не, аз съм мит. Бат, аз съм мидъл. Не, аз съм бат. Да, бе, да. Това е най-бъгнатия герой на Earth Аз съм мид. Аз съм мит. Ма виж, аз ги взех, аз съм мид. Ама аз съм ти хелпър, ти. Ама аз съм мидъл. Не, ти не си мит. Не, аз съм мид. Не си. Аз съм братле. Ето, ей, тапанар, аз съм мид, за какво ми го стилна? Да не умреш. Бате, какъв е то близ, бе? Айде, аз съм мид. Петре, какво си направил всичко тук? Оплюм ти, бе, тапанар!
Плюнки. Бате, целият съм мокър от него! Гледай, бате! Петре, нормални, какво си правил тука, бе? Аз се отказвам, бате. MC05 физър. Аз да играем срещу него, ако искаш. Аха, най-после аз съм мид. Не, искрен са, че да е с тебе. Не, искрене, аз съм мид. Да. Искрене, аз съм мид. Не, аз съм мид, брат. не. За тебе, мидлейнаро. Деба, бата, пуснах си ултимейта на обратно. Да. Ти какво става тука, бе? Аз ли съм потен или това е вода, брат? Ти си винаги потен. Обаче пък и аз съм мид. Тука викнахте цялата... Какво стана тука, бе? Не! Вие си викнахте цялата циганска рода тук. What the fuck is going on here, бате? Крака ми изтръпна, какво става тука, бе? Аз умирам ли, бе? Бате, вода ми тече от мене. Пешо ли те плюе? О май гад, бе, бате, какво става тука, бе? Ох. Чакай, бате. Това е защото аз съм мид. Ох, сигурен съм, че не си мид. Не, аз съм мид. Не си. Мид съм. Умри, бе. Идем? Аз съм мид. Не, аз съм мид. Не, аз съм мидъл. Бата, какво прави то? Зет на топ, де? Ми играе топ, защото той е топ, аз съм мид. Ама нема ли някой го... Нещо да го тепа, нещо? Айде, нека се телепорт. Той е 3-7. Защото е мид. Извинете, 8-3. Да, бате! Още един да дойде! Бати ретарнатите, искрене нуб, финаго! Да, искрене ретард. Аз съм мид. Искрене? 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 Тупа се махна, братче. Що се е махнал? Не? Сигурно, защото аз съм мид. И защото постоянно повтаряме кой е мид. Какво направи, че аз съм мид? Да! Аре, бихте заеде! Не! Аз съм мид. Ама то ни бутнаха топа, бе, идиоти! Не знам. Аре, бе! Аре, видим кой взе по-добър, много ясно, че другия. Бате, това е някакъв булшит! Аз съм мид. Как му би тоя? 11-4 ти си 8-5.
просто си каза, аз съм мит, дева. Дева, аз съм мит. Аз съм спокойно, аз съм мит. Трябват ми 900 голчи и се чакам в базата. Готово. Как? Как му убива той, бе? Той е хакер! Хакченце. Хакченцето долна 02 14 853 по си Buster Destroyer Vagina. Не, бе, той е хакер наистина, не може такъв демидж да ми прави! Аз също му спала магиите и то пак! Даже имам и игнайт, братле, а той има телепорт! Внима. Да, къвто Блицкранк, той ме разбива. Как убих този парцал? Не знам. Ма Блицкранк, бате, не е такова чудовище, брат. Абе, Искрене, що не говориш, бе, парцал? Парцал. Ама той е в Skype ли, бе? Не. Кажи му да се добави Уей. Не знам, бе, какво му стана то. Просто е парцал. Омага, трябва ми един асист. Бързи. Идвам. I'm coming. За какво пъти един асист? Сега ще ме на шпорка. Да, добре, че сте им вземали кръв. Жоро, ти си някакъв мастър. Аро, бил. Помога, за малко те уби. Гопе? Да. Как си? Много хайпнат. От скалата на 10 бързо. Да! Това е bullshit, Blitzcrank, бате!
Глей, латка, това е нереално! Просто направи кейбиндовете да са ти Какви? такива. Кастовете да са инстант. Аз съм го направил! И аз. Аз си идиота, бе. И аз. И аз. Искрен бата, ако не говори, след малко ще му настреля. Така ли? Аре бе! Тапанар, що да твори? Гледай, сега те ще ни бутнат Искрен. Не бе, махи се. Ръляка бос. Нали знаеш, че взете някъде там? Тихо. Аре, моля те, не, аре бе. Искренчо, защо ни напусна? Искренчо. С тия свирка, бе. Гете! Гошо, А? спри да свиркаш. Минет. Ай, геш. Се опитва да направи нещо, човек. Бате, защо ми изблива на вода, бе, бате? Водоизточник съм, брат. Абе, гей. Жоро не е дебел, той е тлъст. Че едно в едно с зетчето да си направим горе. Да се меляме като ненормалници. О, Зет, кой е по-добрия? Бич? Ха-ха, бич? Ха-ха, бич? Ха-ха, бич, motherfucker. Cocker nigga, motherfucker, pocket nigga. Сега убивам. Репорт съм си. Сахил. О, но! Да! Аре, убийте го, бе, бате! Искрен 0 демидж прави. Защо си танк на Earth, бе? Ненормалник! Аз те уверна танк. Когато си танк на Earth, бате! Има Не! по-сайт е. Стига, бе, братли! Къв си ти, бе, братли? Няма този зет, хване ли си до там? Аз го бием едно в едно, ама вие, бате, гледай, нищо не правите за тима! Гледай, батка, няма никой в нашата къща! Да. Аз поне му позволим на топ педерас гей да ми идва тука на... Жоро, искаш да ти разкажа една приказка. Каква? Значи, имало едно време на майка ти шундрата и я зашили. И са? Еми, само излизат идиоти като това. Имало едно време един бук и приказка. Айде, къде ми е фато? Колко и да дереш по копчето, трябва си жив, че се пусне. Вади идиотите се, сега ще да губиме, защото
сте тапари, бате. Не, няма да загубим. Ние ще се предадем. Жоро, признайся, че си гей. И си играй и я 5 тринда ми. Гей. Аре, следващата пак. GG. Пасите, ба. Баси. Айде сега, който беше създал играта да цъкне Play Again, не да цъкне Leave и пак да инвайтва. Добре, учителю.